Казвам се Дариус Трифан, съм управител на компания Romstal България. Съм тук от 2008 година, от когато сме почвали бизнеса и в България. Romstal България се отвари в 2008 година и е част от Romstal Group, една международна компания, която има вериги в Румъния, Молдова, Украйна, Русия, България и Италия. Прилагаме продукти за вътрешни инсталации, като радиатори, помпи, котли, бойлери, арматура, тръби, абсолютно всичко за вътрешни инсталации. Наша мото е също Romstal, светът на инсталациите. България и Румъния сме комши, сме много близки, знаеме много малко една страна за другата. Надявам се сега с българска-румънска камера да имаме повече информация ние за България, България за Румъния и да може да бъдем полезни към всичките фирми, не само румънските и българските фирми, обаче и другите, които искат да идва и да инвестира в тези двете страни. Много от инвеститори вече искат да отвори бизнеса и в Румъния, и в България. Така че ние може да бъдем доста полезни с камерата. За България плановете са също да оставаме в следващия 5 години лидер на пазар. В момента сме още начално, обаче имаме големи амбиции и се надявам да успеем да стигаме целта. Надявам се фирмите, които искат да почва бизнеса в България или обратно в Румъния, да има достатъчна информация и да ползва нашия опит, да бъде полезно за тях.